от мелодичната група Медени звънчета. Ръководител амбициозната Петя Драгнева, която пък е прекрасна изпълнителка на всякакви песни, а сега вече е педагог, родител и композитор даже. Първата песен ще бъде на тази формация и се казва Кичице. Да се готви Теодора Славова с нейната песен Марудо ли е Марудо. След това изненада с един дует Цъпнало Цвеке Шарино на Димана Мотърчиева. В последния момент разбирам, че Божана Радева няма да участва. И след това вокалното студио Медени звънчета, пак със същия ръководител Петя Драгнева. Много е натоварена, ръкопляскайте. С две емблематични песни Калино, Малино и Пусто ли лудо Владо. Слушайте и давайте шанс на тези деца да израстват. Благодаря.